Просто жена. Стихотворение от Рая Чаушева. Своето кралство безстрашно напускам. Отново да дойда при теб. На белия кон посред мрака припускам в сърцето ми огън и лед. Безразсъдна и тръска съм, чак до полуда, излята по твой прототип. Фина и нежна, перце, пеперуда, богиня от приказен мит. И някак предадох се, паднах сразена от твоята мощна любов. Нечестен двобой на магична арена, отдавна решен послеслов. Стовари се тежката златна корона, стопи се в миг и властта. С другите може би строга кралица, но с тебе съм просто жена. Ако ви е харесало това клипче, моля последвайте ме в новата ми TikTok страница, където качвам креативно и оригинално съдържание и само за няколко дни успях да спечеля 1500 последователи. Също така следете в социалните ми мрежи за новоиздадени проекти през 2025 и 2026 година. Предстои ми издаване на нещо нестандартно и вълнуващо, свързано с психология, както и на нова стихосбирка с подбрани мои стихотворения. Благодаря ви за вниманието и останете светли!